Звоним в злото, да царува само добро по-спешно. Дай Боже! Всичко най-добро да се случва, да ракет да има и всичко това неща. Благодаря ви! Всякакъв да се случва. Ама гледам, обаряха ми се. И какво женаче? Ама да ти казвам или да не казвам, да не се разсърдя? Ай, нигде не казваш, бе! Нигде не казваш, бе! Каза, че брадата тази година взимала да побелява повече, искала да я направим малко черна. Да вземем да те обръсне, да бъде да се черне. Сериозно? Да, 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 тъй ми каза. Да видим, харесва ли ти или да оправяме мустака? Трябва. Тебе, дай сега ще го оправим. Това му изсуха брадата от години ти. Дай, намажи го малко повече. Ана-та. Еми да му да се хлъзга, иначе не става. Това пяна. Веждите вече ще отиш. Ей, ми так! Това ми проверка, няма, тя се тръгна. Так, не знам нали на чурбаджита, ама на господин Кмета, где е каква брада му изляза, бе? Няма по-късно ще го обръсна. Ама няма по-късно, дай сега, бе, че. Я дай, дека, дай. Дай да видим, дай. Специално за тебе. А пък Бичкадар Ена дойде от Китай, той последна пратка дойде. Аз поставям с парашут, защото самолета не можа да казва за воива. Идваш в магазин, да не се оплакваш. Я го размачка. Ама полека сега, чакай да му свалим очалата, но му падна. Ама господин кмета има пък и шият. Ама нека малко да го свираме! Я посвирай малко! Я мечката да го мачка, пак не да... Тя с китайската ли беше? Китайската мечка! Поздравя всички вас, с днешния празник Кукеров ден тук в Завой. Благодарим. Хилядолетни са традициите по нашите земи. В тези дни, преди седни заговезни, да се играят тези игри. Живота е такова нещо, че не може да бъде спрян нито от вируси, нито от злобни хора, нито от всички онези лоши неща, които се случват в нашия живот. Е, това е истинския извор на живот. Празника. Тези игри от векове по нашите земи. Тези игри са ни съхранили като българи, като тунджанци. И затова аз искам да поздравя всички вас, че продължавате да поддържате тази традиция и да я предавате на децата, а тук в Завой има много деца, които съм сигурен, че ще продължат и след нас, и след вас тези традиции, които, пак казвам, не правят в най-голяма степен българи и тунджанци, и които са ни съхранили като такива през вековете. Затова тази година пак нещата са урязани заради епидемията, не можем да направим големия празник, знаете, както беше 20-та година в града, да направим голямото дефиле с всички наши кукерски групи. 14 са те, вашата е една от най-добрите в нашата община.
за войската, но ние сме ви написали един поздравителен адрес. Липо, заповядай. Благодарим ви много. Той е за всички. И искаме да ви дадем една парична награда. Заповядай, тя е за цялата група. И в община Тунджа винаги да побеждава доброто. Доктор Димитрова гарантира, че тук всички сте в много и отлично здравословно състояние. Колко души наброява кукърската група на село Завой? Кукърската група наброя около 80 човека. Даже сме стигали и до 100. Виждаме, че всички гугли тук са естествено красиви, готови да поканят пролетта. Гуглите ги изработваха много хора от Кабиле. Бог да я прости жената, която ги изработваше. Изработват се в Кабиле и в Сливен, доколкото знам. Които са нашите гугли, които нашите кукери играят с тях. А нашите, които излизаме за фестивал, те са на община Тунжа, ние се ги ползваме само за фестивал. В момента нямаме така, която да покажем. Те са дарени на вашата... Да, дарени са на нашите кукери и се ползват само за фестивалите. Дядо Иване, тази година правиш ли 90 години? Да. Тази година. Браво! Браво! Да се жив и здрав още 110 години да живееш. Овчари чукат кърми. Кажи ми, какво е чувството сега тук сред толкова много маскирани мъже? Чувството ми, че връщаме с години назад, значи когато сме били кукери, аз съм играл кукерен, знам какво е нещо, какви празници става. Ако не са тези хора тук, Митко, и те няма да има не кукер роденето, нищото и тяло. Готов ли си ти да сложиш кукерска маска? Може да сложа. Още играл съм кукерен, знам какви тръпки съм е имало, какво чудо е било. За какво се играе кукерският танц? Абе, останало дето казва хората от традиция, още от панта века, и аз не мога да ти кажа, обаче е празник, български празник за мен е.